Избори 2014. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Вие слушате Радио К2 днес в събота 13 септември. Аз съм Миляна Бановска. Продължаваме нататък с програмата, в която съм поканила един скъп гост. Това е Нидал Алгафари. Ще го представя сега само като пиар, но той е известен и като режисьор, и като човек, който печели избори. Темата на разговора ни е: Боже, защо Господ лъже? Сега ще разберем защо съм заглавила така този разговор. Нидал, здравей, много се радвам, че си тук. Здравей, аз се радвам, че ме покани. Какво е това Боже, защо Господ лъже? Звучи уникално. Първо, това е заглавие на романа, който написах, първата част, така ще се казва. Иначе, какво означава? Това е една много дълга полемика, може да водим по това, за кой е Господ, кой е Бог, кой сътвори Бога, кой сътвори Господа и така. Не е ли малко, как се казва, светотатско да казваш, че Господ лъже? Не е светотатско, защото аз питам Бог, защо Господ лъже. Светотатско ще да бъде, ако каже, че и Бог лъже. Каква е разликата между Бог и Господ? Бог, според мен, е този, който е създал всичко, вдъхнал е в нас душата, част от душата си, т.е. аз, ти и всеки един човек на земята, всяка тревичка, всяко дръвче, всяко животинче, всяка твар е част от Бога, т.е. всички събрани заедно сме Бог. А Господ е онзи, който Христос заедно с Мохамед, заедно с Мойсей, ако щеш, с Свети Петър и Павел сътвориха по своя образ и подобие. И затова разликата между двете понятия за мен е, че едното Бог ни е създало без да очаква да търси и нещо от нас, докато този, който го създадаха Свети Петър и Павел основно, защото те го вече вкараха и в институционалност, те го създадаха по своя образ и подобие и затова и църквата, и джамията, и гонят, и наказват, и опрекват, и вършат простоти. И аз те питам нещо. Ти член ли си на БСП? Да, член съм. А вярваш ли си? Аз съм много силно вярваш в Бог, не в Господ. Бог, не в Господ. Аз като не съм вярваща, как ще ме убедиш, че... Аз нямам нужда да те убеждавам, нито смятам, че Бог има нужда да убеждава, който да било. Затова даже, когато си мисля, че аз съм вярваща в традиционния смисъл. Това искам да те питам. Ти, аз не мога да те накарам да вярваш нещо, което е невярно. Не вярвам в иконите на рисувания образ. Вярвам, че може би има Бог, който обединява, както каза ти преди малко, положителната енергия, усилията на хората, добрите дела. Но някакси не мога да си го представя веществен. То няма как да е веществен, защото той не е веществен, той не е материален. Ние се опитваме, т.е. не ние, а така наречената църква или институциите, религиозните институции се опитват всячески да го материализират, което е много далеч от това, което е той или тя. Защото Бог е и трите. Защо казвам, че и трите, защото и съм убеден в това нещо, защото когато той вдъхва от себе си душа, както даже в Библията го пише в Адам, той също го прави и в Ева. Тоест и в Ева, и в Адам има частица от Бог. И той е мъж, и той е и жена едновременно. Така че това, че в един момент са били малко по-силни мъжете в даден период от развитието на човечеството и са решили, че трябва да бъде по тяхно подобие само мъж, много далеч от истината. Ти сега станеш еретик в религията. Не, то не е еретик. Значи, в книгата се опитвам даже да оборя 10 Божии заповеди теологично, защото те са изключително неправдиви. Нашият морал, коя заповедта? Система, не прелюбодейства, как я оборваш? Не всичките. Прелюбодейства най-лесната от всичките. Най-лесната от всичките, но тази, която една от първите, тази, която казва, че Бог е един единствен и че Бог е ревнител. Самия Бог в Битието още казва на Мойсей, когато го праща да отиде при фараона и го заплашва даже, че да заплаши фараона така и така, че аз ще се разправям с всички египетски богове. Тоест Бог каза на Мойсей, че има други богове. А малко след това ни каза, че той е един единствен. Друго нещо, което ми направи впечатление, като четат Библията, когато пише там, че синовете Божии видяха, че човеците раждат красиви дъщери, те почнаха да взимат от тях за собствени жени. Но
точно по това време, когато се казва това нещо за Каин и за неговите синове, преброените са 9 души, които ги има. За да имат други човеци и да имат други дъщери, логично те да са били създадени от някой друг, вероятно друго божество, т.е. не е този Бог. Така че това е едно от нещата, които много дълбоко могат да навлизам още и още в това, че в 10 Божи заповеди, освен тези теологични заповеди, самия Бог казва за това, че има други богове и си го признава. Друга заповед, която казва, например, е заповедта не убивай. Точно за нея исках да те питаме и как ми взе въпроса. Как ще ми обори заповедта не убивай? Значи, не убивай в гражданственост между мен и тебе е логично, защото аз ако те убия, първо съм ти дал живота, за да ти го отнемам. След това ти имаш близки, роднини, хора, които биха тъгували за тебе и аз ще им навреда на всички. Но това е между човеците. Божествено не е така. Защото всички тези, особено монотеистичните религии, казват, че този, който решава живота и смъртта, е самият Господ. Той решава кога ще се родим, той решава кога ще умре. И по тази логика стигам до следния извод, че ако аз сега взема един примерно нож и те наръгам с него и ти починеш, Господ е поискал точно в този момент и да умреш. Ако аз не го направя, в този момент трябва да падне тавана върху тебе, трябва да те бъсне трамвай. Нещо трябва да се случи. Това не е ли малко фанатично? Ти що си говоря не за теб, а защо субекта, който ще извърши това отнемане на живот, ще го кажа, има право да се суброгира в това качество, че има правото да го направи. Но не дали има право или няма право. Значи тук говорим, че изпълнява заповед с виша, нали така да разбирам? Бог е този, който решава сетният ти дъх. И след като той решава сетният ти дъх, кога ще бъде, логично се явявам аз инструмент негов. И тогава църквата не би трябвало да ме съди. Ти къде си знаеш? Логика... Той написа ли ти писмо? Ти си мой инструмент, уби. Той го казва. Значи те се казва след като той... Как се съобщава той с тия субекти? Религията казва, че той е този, който решава кога ще живееш и кога ще умреш. Тоест, кога ще е сетният ми дъх, той го решава, не аз. Ако беше написал, че аз решавам, да, тогава като те убия, аз съм решил, но не го е решил Бог на Господ. Добре, ми си ако пренесем нещата на една друга плоска, с която си компетентен, можем ли да считаме, че Бог диктува в момента, примерно, събитията в Украйна? Не, Бог не диктува. Така наречените. Или той превръща руски формирования в свои изпълнители в Украйна. Казах, Бог, който ни е създал, който и ние сме част от него. Тоест, аз съм Бог и ти си Бог и всяко човешко същество е Бог или всяко животинче или твар е Бог. Те не очакват, те не изискват. Поне божествено. Господ е този, който иска и очаква, и това го искат тези, които са искали по един друг начин да ни влияят. Не, Господ е според мен, не Бог е този, който ни дава какво да правим или как да го правим. Така се опита да ни го втълпат по някакъв начин религиите. И за това има един друг абсурд, който за това не убива. Ако тръгнем по тази логика, за която говорихме, че аз тогава се явявам инструмент Божий, и аз не би трябвало да ме съди църквата, тогава се оказва, че хора като Сталин, като Хитлер, като Чингис Хан, които са допринесли за милиони жертви, те са решили сетния дъх на тези хора, това означава, че те са инструмент Божий, но в голям мащаб и би трябвало да бъдат канонизирани, което също е абсурд. И тук се влиза в една абсурдност на теологията, която трудно може да се обясни. На темата непрелюбодейство, защото ме пита и за нея. И такава заповед има. Това нарушава морал, общо приятия морал. Знаеш, че особено, примерно, аз това казвам, че нашия морал е изграден на тази Америка основа. Са много старателни да не излезе за тях. На религиозна основа, което не е верно. Нещо такова. Ще се върнем малко по-назад, тогава ще си помислиме. Ако Господ, защото аз за Господ е описан в Библията, Бог не е описван. Ако Господ е имал желанието да... т.е. първо да се върна на това какво значи прелюбодеяние, защото може би да не знаят хората какво е точно определение според теб. Прелюбодеяние е когато мъж и жена се снушават помежду си, без да са венчани пред Бога. Това се казва прелюбодеяние. Има и тежък вариант на прелюбодеянието. Може ли да се снушават? Без граждански брак могат ли да се снушават? Тук е вече въпрос на тежко тълкуване, което не знам църквата кое е. Не е трудно. По-тежкият вариант на прелюбодеяние е когато двамата са от различни бракове венчани и се снушават, това още по-тежък вариант. Но това е, смята църквата. Хората така разбират обаче, че ако изневериш изневярата, ще да за прелюбодеяние. Ако двама дори сме партньори, примерно ти и аз, не сме венчани с никого и помежду си, но ако аз или ти си изневерим с друг, вече това го считаме за прелюбодеяние. Предателство. Не, прелюбодеяние си има много точно и ясно описание какво е. Не е ли предателство прелюбодеяние? Според мен не. Не. Но, връщам се на това. Ако Господ искаше тази заповед да е в сила, той със сигурност ще да венчае Адам и Ева.
Такъв спомен нямаме за съвенчаване. Нямаме такова написано. Другото нещо, което ме впечатлява в тези библейски митове и легенди... Може би Господ още не е създал законите в рая. Все пак смятам, че Господ, този, който го описват, че е създал с такава точност и прецизно всичко, не би пропуснал такива дребни деталчета. Може би ще да ги създава вече, пък те се... Така, но стигаме до нещо, до самото негово деяние с Дева Мария. Дева Мария по никакъв начин не е била венчана за Господ. Тя даже е била венчана за Йосиф. Мита и това, което пише в Библията е, че тя е заченала непорочно, т.е. Какво значи непорочно? Тоест, те не са се снушили телом, но духом са се снушили, за да се получи това нещо. Тоест, при един или при другия вариант, това се смята за прелюбодеяние, тъй като те не са венчани, защото в плода на тяхното сношение все пак го има, който е съвсем материален, Исус Христос. И тъй като тя е в тежкия вариант на прелюбодеяние, защото тя е венчана за Йосиф, нали? Господ си задава въпроса защо не направи така, че тя нямаше нужда да се венчава за Йосиф, направо трябваше да се снуши с нея преди това, защото трябваше да изчаква, за да след това да праща ангели, които да обясняват на Йосиф, че виж какво, нещата са така, ама ти по друг начин ще гледаш на тях. Тоест смятам, че това е някакъв тотален алогизъм. Всяка извинявай, че те прекъсвам, ама да те го питам, Нидал, ти искаш да кажеш едва не, че това за непорочното зачатие практически подлага на съмнение дали всичко записано в Библията е достатъчно морално. Не, Библията е с морал, какъвто им отърва в различното време, различните епохи. Но, например, пак задам въпрос. Ако Господ искаше мъжът да бъде само за една жена и жената само за един мъж, със сигурно ще така да направи, че той да с неговият полов орган ще да бъде нещо като шперц към единствената жена и друг начин нямаше да има. С кодова система. Да, така че надали е искал точно това. Другото, което... Тогава вече възниква въпроса как ключа ще си намери ключалката. Ето, това е начин, който Бог трябва да си греши, защото той решава съдбините, както казват в религиите. Другото нещо, което е абсурдно. Когато в едно сношение между мъж и жена, които не са венчани, се роди дете, общо взето църквата го е гонила продължително време, сочили са го с пръст и са го наричали копеле. Ако тръгнем по този вариант на това, кое е копеле от извънбрачна връзка, пак ще трябва да се върна тогава до варианта на Господ и Дева Мария и тогава задам въпроса какъв е Исус Христос. Другото нещо, което го има, например, като заповед е... Чак само за момент за тази заповед те питам. Ти вкъщи, като се прибираш и жена ти, известната психоаналитичка Мадлен, психотерапевт, извинявам се, ако не съм го казал правилно, Мадлена Алгафари, те заподозре в изневяра. Ти така обясняваш ли прелюбодеянието и тя прощава ли те го? Първо, тя няма нужда да ме заподозрява, защото тя никога не е била тайна от нас. Какво върши и къде го върши. Ти казваш ли? Аз ти изневерих. Казал? Не, аз не съм ви казал, аз се изневерих, аз бях. Изневярата, като разтълкуваш какво значи изневяра, ще разбереш, че това е да престанеш да вярваш в човек. И тя какво ти казва? Какво трябва да би кажа? Беше пък защо се върна, аз бих те попитала. Айде, отивай си там. Значи това е, ако са ни приключили отношенията и ние с тебе нямаме нищо друго, освен половите актове, които вършим. Не, те са в главата, преди всичко. Те са в съзнанието, те са в душата, в чувството. Ако са в главата, няма човек, който да не си го е помислил, поне много пъти. Да си го помисли хубаво, ама никой не ти чете мислите. Ама никой не ти ги чете, т.е. това е един вид да лъже сам себе си. Безмислено. И тя приема? Да, тя приема. А ти? Ако тя дойде? Да, защото и аз приемам. Уникално. Добре, дай по другите заповеди. Другата заповед, която има, е не изобразявай нищо, що е горе на небето, на земята и под водата и така нататък. И в момента, в който отвориш църквата, виждаш как самата църква е нарушила тази заповед директно. Имат някакви безуми с всичките икони. Изобразяват и това, което е горе на небе, т.е. ангелите, сатаната, изобразяват Архангел Михаил, изобразяват Светия Дух по някакъв начин, който на земята с всичките тези наши така наречени светци или мъченици и с природните картини, които са за тях, с рибата, която, под водата рибата, която Христос е нахранил, съответно там колко 5000 човека ли бяха. Тоест, църквата, самата църква
нарушава една от Божите заповеди, директно нарушава. И всеки един, който се опълчал на това нещо по някакъв начин, примерно като богомилите, те са били гонени, били са изтребвани почти до крак. А другата заповед, 7, например, не изговаряй на празно името на Господа, твоя Бог. Защото Господ няма да остави ненаказан оногова, който изговаря името му на празно. Ти, като изговаряш името на Господа в заглавието си, вътре в самата книга сигурно 1000 пъти, заглавието, нека да го припомня, Боже, защо Господ лъже? Да. Това на празно изговаряне ли е според теб? Имаш ли оправдание да го изговаряш името на Господа? На празно мога да изговарям, ако е въобще. Докато аз тук задам един много логичен въпрос към Бога. Защото той по някакъв начин е допуснал тези хорица, които са Павел, Петър и така нататък, да измислят този Господ и да ни го вклинат така в живота и да ни командва чрез него много дълго време. Не се ли страхува, че втората част на тая заповед ще ти се сбъдне? Не изговаря на празно името на Господа твоя Бог, защото втората част е Господ няма да остави ненаказан оногова, който изговаря името му. Може да бъдеш наказан. Аз трябва да повярвам първо, че тази заповед е Господна или Божия. Аз вярвам, че Бог няма такива заповеди, не е издал. Защото има някаква друга логика. По какви правила тогава Господ е създал този свят? Господ не го е създал го е Бог. Бог. Добре, по какви правила бърках се? Бог е създал. По негово усмотрение. Това е някаква еволюция, в която Бог самият той е еволюирал. За разлика от църквата, която смята, че той е непроменим, той се променя. Си е намислил. Земята ще е кръгла, примерно. Дълбоко уважам. Дай да не си мислиме за Господ, че е като нас, който да може да седне. Защото, например, Библия даже го има, той помири се. Той може и само така с интелекта си да го прави. Нали? Той няма сърце, той не може да седне, той не може да помирише. Може да е в 3 измерения всичко. От неговия начин на създаване аз не профанирам. Да искам. Аз смятам, че Бог е онова, онази част от нас, която ние не виждаме, онази, която нас ни задвижва. Онова, което ме кара в момента, ето тези думи, които изговарям и носителят на около думите, на това усещането, на чувството ми, което го изнася, това е Бог. А не е Бог онова нещо, което на една дъска е нарисувано и аз трябва да му се прекланям или то да бъде някакъв преход към него. Началото, че не вярвам. Така че не мога да се плаша от 10 Божии заповеди под тази форма, защото те не са божествени. Ако Бог беше искал да ги има тези Божии заповеди, както ги бил изпратил на Моисей в те не са скрижалени каменни ушки плоскости, със сигурност нямаше да иска да го прави през Моисей по този начин, а ще да го изрисува на небето, ще да го направи на една скала, която не се променя никога. И това, което той искаше, Библията или Корана, със сигурност ще да ги изпише така, че никой да не може да ги промени, никой да не може по никакъв начин да ги тълкува и да не праща някакви на всеки период време хора, които да ги тълкуват. Добре, но все пак заповедта 15-та, не кради. Не те чу 15-та ли? Тя не може са 15, тя 10-та трябва да... Но тя не е 10-та. Не е 10-та. Не. Има не кради, мисля, че беше 4-та. Не кради, да. Или 5-та, вече мога да ги бъркам. Добре, айде да не си съчинявам. Не кради. Не кради. Как ще го оправдаеш? Първо, никъде в Библията не е описано понятието кражба, какво не е тълкувано, какво е значи да открадна. Защото... Да си присвоиш нещо, което не е твое. Значи, това ти ми го казваш, там не е написано. И така го разбират хората. Какво разбират хората? Едно, аз искам да знам какво разбира Бог от Аран. И то да го направиш тайно от другия. Но тогава задавам въпрос. Когато Адам и Ева са изпратени на земята, дали те са имали някакъв нотариален документ, че тази земя е тяхна и за да могат да я делят? Или тя е на Бог тази земя? Дали тварите, които са създадени пак от Бог по някакъв начин, те са на еди кой си или еди кой си? Дали, както е описано в заповедта, че ако аз пожелая оселът на ближния си, т.е. ти си ми ближни, ти пожелая осел значи магаренце, това магаренце не е твое, нито е мое. Той е божествена твар, той е от Бог сътворен. И дали ще едно магаренце и една каручка и си храня децата с тях и ти ми вземеш магаренцето, аз ще се впрегна в каручка. Но тълкувате друго. Ако аз взема твоето оселче, който ти го храниш при теб и го взема при мен и аз го храна, и аз си го обичам също. Това означава ли кражба? Той е Божия твар. Моето оселче може да обича мен, пък теб да не обикне. То е мое, но то не може да бъде твое. Децата мои ли са? Децата също ли са твои? Така ли? Да, те са на Бог. Ако правилно тълкуваме... Ще дадеш твоите деца да си ги вземе тогава и да си ги гледам аз къщи. Ето, ти почваш да ме вкарваш в една игра, която ме употребявам притежателното местоявение си, за да те провокирам. Защото аз смятам,
че това нещо, което Господ и Библията са написали, не е верно. Ще ми дадеш ли децата си да ги гледам вкъщи? А гражданско, между мен и тебе няма да те убия, няма да ти дам децата си, няма да ти дам и магаренцето си. Ето, виждаш ли? Ама това няма нищо общо. Хората го разбират по граждански начин. По граждански е едно и затова ти казвам, теологично е съвсем различно. Теологията лъже. Теологията лъже, а не гражданствеността не лъже. Аз не мога да ти взема живота, не мога да ти взема децата, не мога да ти взема това, което ти си придобила по някакъв начин или си го изработил. Защото никъде Бог не го е написал. Господ го е писал. Страхуваш, че по този начин ще поостриш някои неща, които не бива да се разрастват. Например, присвояването, да го наречем. Не, няма, защото аз вярвам, че присвояването е нещо, което не бива да се прави. Но то не е от това, защото Господ го е поискал. Хората могат да не са толкова сложни да те разберат пряко. Нидал каза, че можем да крадем. Нидал каза, че може да изневеряваме. Не, да напротив, казвам, че не може да крадат, не може да убиват. Но това е нещо, което е между мене и тебе, между мене и съответния човек. Това е нещо, което аз не наранявам съответния човек пред себе си. Затова включително и така нареченото предопределение, където е. Аз, ако наранявам другия субект, разбирам, тогава, че това е грешка. Но когато то е по взаимно желание, не виждам каква причина някой да се сърди. Сега те гледам и за първи път се сещам да те попитам. Тая дълга коса да си е пуснал, с която приличаш на Христос и тази братичка и така нататък. Даже имаш и някаква антропологична прилика с красивите експонати, на които икони е нарисуван Христос. Това нещо даваш знак ли? Какво е това? Значи, за съжаление, тъй като със сигурност си виждала някъде изображение на Мохамед пророка. Няма как да го виждам, защото те нямат изображения, те имат само иероглифи по стените. На него може да прилича това. Може да прилича някакъв битник, да приличам такъв, или някакъв хипар, или някакъв скитник. И това може. Това, че те са решили да наложат този образ за Христос, не смятам, че е най-правилно, защото съм виждал Христос и в по-тъмен цвят на кожата, виждал съм го и в по-жълт цвят на кожата. Не съм го виждала късо, подстриган, приличничко като ученик. В някои модернистични такива по-модерните църкви го има и в този вариант. С къса коса. А без брада виждал ли си? Без брада не мога да кажа дали съм го виждал, но мисля, че го имаше на някаква картина на някой, вече не мога да сетя кой беше. С къса коса и без брада даже. Но, както де, не можем да го изобразяваме. Защото то е забранено. Ти наподобяваш ли го? Искам да кажа с вида си. Не, точно него няма как да наподобявам. А що си пусна тази коса? Ако трябва да съм честен, е заради дъщеря ми. Що? Дъщеря ми каза, така по-ти отива и не ми дава да си я постригва. И карате ли се вкъщи за ластичетата? Не се караме въобще, напротив. Те се ще намерят някой ластиче такова останало, да може да си я вържа и аз. Другото, което го има, тъй като ние много теологично, книгата не е само за теология. Но има един друг казус, който също съм го засегнал вътре в книгата, е така нареченото кръщане. Какво означава да се кръсти човек получи светото таинство кръщение? Казва се едно от двете. Или, че по този начин, когато се кръсти, ще се бие камбана горе в небесата, че нова душа е влезнала в лоното църковно, или че се изчистват греховете на човека до тогава. Едно от двете кръщения. Всички човек, те кръщават децата на 40 дни, примерно, там как такова смятам, че абсолютна грешка, даже и теологично е грешно, но така го правят. И тогава задавам въпроса, извинете, когато Йоан Кръстител човек кръщава Исус Христос Бога, какво е от двете действия извършва? Каза на самия Христос, че ти си нова душа в врата Христова, в която все още няма. Или му изчиства греховете, т.е. човека изчиства греховете на Бога. Тоест, ако едното и другото, и двете са много тежки теологично да се тълкуват. Това ми звучи по някакъв начин, даже сега се замислям, никога не съм се замислял, защото направих и оговорка, че не съм вярваща, че практически, може би, пък априори, предварително се изчистват греховете с кръщаването. Не може да си числи нещо пред авансово, защото ти още не си ги сътворил. Ти, който си кръстен, ти е простено. Така го разбирам. Другото нещо, което също е за тълкуване, което го има... И можеш да правиш грехове. Не смятам, че може да правиш грехове и не смятам, че може да се допусне. Бог не би допуснал, докато Господ допуска да си купуваш индулгенции за невинност. Точно за индулгенции. Имаше ги на Запада, има ги в българското православие, има ги в исляма, навсякъде ги има такива индулгенции, които са изключително глупави. Тоест за хора, които са с повече възможности от другите, не само финансови, но по принцип имат възможности, може да си числят греховете. Но да се замислям върху един друг казус, който също съм го писал в книгата. Когато Адам и Ева идват на земята, раждат им се двама сина, Каин и Авел. Каин убива Авел и на земята остават 3 човека. Адам, Ева и Каин. За да има потекло Каин по някакъв начин... Там не е ударението, нали Каин?
Каин или Каин, както, но за да има той поколение, единствената жена, която има в Вселената и в света въобще, е Ева, майка му. Той, за да има Каин 6 сина, които са описани, би трябвало да е преспал с майка си. И след като преспал с майка си, тя трябва да му роди след това негови дъщери и сестри едновременно, които да му станат и съпруги, и майки на децата му, което е безумно кръвосмешение. Но е логично. Няма обяснение за това нещо. Добре, кажи ми само кога ще се представи твоята книга? Къде? На 17 се представи. Сега няма да казвам точно къде, защото залата няма да успея да побера всички хора, които може би ще искат да дойдат. Но много те моля, дай още само малко, защото ние захванахме само теологията. Това е роман, това е роман, който се разказва за много български неща, които аз искам децата ми да се гордеят с тях. Много малко хора в България познават калушарството, което много вътре съм го писал в романа. А калушари са мъжка чета, която ходи от Коледа до Богоявление да лекува чрез танц. Изключително интересни са, много по-красиви са танците им, отколкото дервишите, които само се съединяват ушким с божествеността, докато нашите лекуват. Много искам да обясня, в книгата си се опитам да го направя, мъдростта на български народ, който от хилядолетия е боравил с водата, които чак сега разбираме, че тя е имала памет. Затова не имаме жива вода, мълчана вода, вода от 9 кладенеца. Много вътре е свързано с фолклора ни водата. Искам да обясня Спасов ден и как българина е успял да измисли нещо уникално за света, което, за съжаление, не го обясняваме. Тъй като са знаели много добре, че не може само причината да е в жената да е ялова, а в повечето случаи мъжът бил ялов. Но за да не му наранат егото, се е намирал начин, който те да изпратят невестата на този човек с човек, който е от чужда кръв, т.е. не от тяхна кръв, на Спасов ден да преспят под един храст росен и през нощта трябва да покажат срамотиите си на Богородица и на Бог. И по този начин, така те след това, като познае мъжа си, тя да я даряла с дете. Измислили са си го. Това наречено преобедеяние, което се извършва по най-явният начин, но завуалирано в обичай. Измислил си го и българин това. Измислил си и Ениов ден за това нещо. Вътре в книгата описвам нестинарите, които, за съжаление, в момента ги приемаме само като някакъв цирков номер, а нестинарите са изключителна философия. Нещо, което много преди да го има християнството, но са се скрили под името на свети Константин и света Елена. Константин даже не е Константин, а Константин и Елена, за да не бъдат годени и въпреки това са гонени от българската църква. Тогава е православието. Описвам един период от време от 1720 до 1800 година, в която във втората част по-скоро ще опиша и моето разбиране за това време, в което България е била в рамките на Турската империя. Какво? Понятието турско робство някакси ми е обидно. Защото българският народ и българина никога не е бил роб на абсолютно никой. Никога. А какво е било? Напоследък даже имаше спорове за това как се отразява този период в учебниците по история. Били сме в рамките на Турската империя. И тъй като аз по линия на майка ми съм бил 500 години, по линия на баща ми 400 години, защото в Сирия също е била 400 години в рамките на Турската империя, общо 900 години, единствената нация, която казва за себе си, че е била в робство или са били роби, или че техните преди са роби, е българската, като мен ми е обидно. А фактите показват точно обратното. Ние никога не сме били роб на никой. И най-хубавите неща, които ги имаме като възраждането, всички неща, с които се биеме в гърди, се хваляме в момента, са последни точно когато сме били така наречени роби. Това във втората част ще го обясня малко по-толкова. Добре, благодаря ти за това. Ще предизвикаш, според мен, много интересни събития, да са позитивни и положителни. Но размисли и страсти ще има. Дано църквата не те отлучи от себе си. Да ме отлучи, това лично няма да допринесе. Това няма да те откъсне от вярата. За църквата има още нещо да ти кажа. Христос, когато изгони търговците от храма, какво направиха неговите последователи, Павел и Петър? Вкараха едни други търговци в храм, само че монополисти. За да се кръсти човек, да се кръсти детенцето си или нещо, трябва да плати. За да се венчае, трябва да плати. За да го опея, трябва да плати. Свещичката, ако не я купиш от попа, тя не е праведна, трябва да платиш. А как да се финансира тази институция, ако мога да го нарека? Аз смятам, че тя не трябва да съществува първо, за да се... че трябва да, по какъвто да е повод. Много често ни се натяква, че какво направи Българската църква, за да се запази нашия дух по време на така нареченото турско робство.
За съжаление, аз смятам, че българската църква не е направила достатъчно. Това, което са направили изключително много, са българските чорбаджии. Тук се съгласявам с теб. Чорбаджиите ни, които те са направили всичко възможно. Включително са издържали и тези хрантутници по поповете. И училищата също. И училищата, и всичко е било на техен гръб. Но ние ги описваме, и не знам защо в тази патриарска нашата литература ги описват като изедници, като мръсници, като това, за това, че те са били заможни хора и са мислили и са развивали всичко около себе си. Добре, сега малко за политика. Ти си известен, като казахме, че си член на БСП. Известен си като човека, който правеше дълги години кампаниите на БСП, в това число и на президента Първанов за избора му на президент. Бойко Борисов обича да казва, че е бил ГЕРБ 12 вече пъти. Предстои 13-та битка, за която да видим дали ще бие БСП. Ти колко от тези избори, които БСП е загубил от ГЕРБ, си менажирал като пиар? Не мога да кажа колко съм менажирал, защото аз спомените, за които имам за кампанията, които съм работил, те са отпри да се появи Бойко Борисов на политическия склон и небосклонно. Да кажем, че съм участвал, съм помагал в някои от кампаниите с нещо, със сигурност в една голяма част от пътите, когато ни е бил, съм бил участвал по някакъв начин. Да, не съм имал възможността да правя цялостна кампания или да изградя цялостна стратегия за кампания на БСП, но да, бил ни е. В това няма нищо лошо. Сега ще ви бие ли? Със сигурност. Как кратко ми отговори, защо? Защото всичките дадености в политическия ни живот в момента сочат на там. Българската социалистическа партия, за която бях решил, че няма да говоря даже за нея до 6-ти, направи всичко по силите си, даже и невъзможното, да бъдем бити, то бити грозно. Точно това исках да те попитам. Аз зададох след европейските избори на Борисов следния въпрос. Кое е уникалното качество на Борисов на ГЕРБ, поради което те бият БСП 12 пъти, и кой е фаталният недостатък, или кой е фаталният недостатък, заради който БСП губят 12 пъти? Ти как гледаш? Едното и другото са едно и също. Не, че Бойко Борисов и ГЕРБ са толкова силни. БСП са изключително слаби в момента. Слаби се, това много път съм го обяснявал, заради онези уяли се феодали, които са заграбили властта в партийната власт, а след това и вече и местната власт и държавната власт, когато им се отдаде, и не я пускат. Това са хора, които винаги съм давал примера с развитието на човека или на една държава. Човек е също като държавата. Когато си млад, си много надъхан да работиш, да се доказваш, да работиш, да тичаш. След това идва един период, в който почваш да се уморяваш. Искаш да видиш какво си постигнал оръжая си. След това идва един последен вариант, в който искаш всички да те славят, да те тачат, да те носят на ръце. Феодалите в БСП са в последната си фаза. Нито работят, нито правят каквото да било, искат само да ги носят и да ги викат усам. На изчезване ли е БСП в този си вид и възможно ли е да се прероди по друг начин? БСП не може да изчезне, защото БСП е носител на така наречен лявата идея, лявата мисъл. Смятам, че лявата мисъл ще остане. Дали ще се казва БСП и ще се казва нещо друго, вече това е друго. Добре, феодал ли е Сергей Станишев? Той е цар, той не беше феодал. Царете тогава губят ли енергия? Той губи ли енергия? Загуби ли енергия да си и очаква всички царедворци да го носят лепта ли? Не, той не е стигнал до тази фаза да очаква, но за съжаление той не може да се пребори с тях по никакъв начин. А Мишо Миков какъв е? Мишо Миков е един от феодалите. Видинско и Видин беше много дълго време негов и само негов. Много малко промени се направиха там. Сега може би от позицията му на цар да се промени нещо, но като гледам действията, които извърши до този момент, смятам, че ще е много трудно. А има ли изобщо някой в БСП, който е млад, чист и в ръководството има предвид тези хора, които изграждат образа на БСП и политиката, млад, чист и дееспособен, който е с така чисти за младите способни, със сигурност мога да кажа. За чист много ми трудно да кажа, защото за чист България много трудно се говори, но лидера на Софийската организация Калан Паргов е младо момче. Деене, има възможности, надъхане. Не е ли под нечие влияние? Не може да си в политиката без да си под нечие влияние. Имаше, ако щеш, Драго Стойнев, който
достатъчно защо млад. Имаш един Кирил Добрев, който също е млад идейни можеш. Драго Стойнев казваш, че е млад. Обаче как ще ми коментираш договора с Уестингхаус, например? Да, покажем. Значи ти ме попита за нещо, аз ти казах нещо. Казах ти, това, че са млади хора, ето ти млади хора. Това, че са дееспособни, ето дееспособни са. Сега, от тук нататък за трето дали е чисти, за това не мога да коментирам, а за Уестингхаус още по-малко, защото лично разбирам тази работа. Добре, не ти ли е мъчен сега? Ти участваш ли всъщност в кампанията на БСП? Даже не ми се обажда да ме попитат за каквото да било. Що го правят? На време, защото Чичо Митко, наречения големия феодал, който? Димитър Дъбов, ми има зъб по някакъв начин и не желая, защото той първи се привидява феодалите. И смята, че това е нещо обидно за него. Този кръг, който успяха по един друг начин да преметнат и Сергей Станишев, защото смятам, че те го преметнаха. По същия начин премятат и Мишо Миков в момента. Извинявай. Никой от тях, Сергей Станишев не е нито ниско интелигентен, нито малолетен, за да не може да прецени какво се случва. Не може да ме преметнат без мое съгласие. Много добре преценяваше, но така бяха постигнали нещата, че както направи Доган, когато напусна Движението за права и свободи поста и постави Местан, той очаква, че много голяма част от неговите съратници ще го напуснат заедно с него, което не го направиха веднага, малко по-късно започнаха един по един да отпадат. Също е при Сергей. С оттеглянето на Сергей би трябвало да се оттегли целият му екип. И аз смятам, че това трябваше да се направи. За това, че са го едва ли не, че са го подвели, че са го прекарали... Горкички е той. Не казвам, че е горкички. Той за него думата горкички най-неудачното ще бъде. Но смятам, че трябваше да се направи по друг начин. Цялото ръководство на БСП не се промени нищо. Просто махнахме един цар и сега въведахме нов цар, който дали ще е толкова силен, колкото предишни или по-слаб. Ще видим бъдещето, какво ще каже. Какво ще кажа за това, че историческата личност Станишев, защото той ще е, ако вече не е историческа личност, изключи историческата личност Първанов от историческата партия БСП? Смятам, че сме имали едни други такива, когато се не само изключиха, ми се и убиха по затворите подобни. Преди много време, с Горуня, ако ще се върнем по-назад в историята. БСП... Ще кажеш, това е морал и менталитет на БСП? То го има. Значи, не е нещо, което да е за първи път да се случва и да като казваме, че исторически, че това е едва ли не за първи път се случва в историята. Случва се много пъти в историята на БКП, БСП. Дали историческа личност с Сергей? Сергей ще бъде историческа личност за България само с едно нещо, което ще го запомним, това, че той стана президент на ПЕС. Това нещо, според мен, е едно изключително голямо постижение за България. Дали Георги Първанов ще остане в историята, това историята ще покаже. Аз не съм убеден, че за неговите 2 мандата, които имаше, той направи нещо, което да бъде така ярко запомнено, че да остане в учебниците, освен някъде след примерно 50-100 години да се изписва като това, че той е бил президент 2 мандата или първият с 2 мандата. А БСП, че е историческа партия, да е историческа партия. Тази партия има много история, която е свързана с държавата ни. Дали е в добро, дали е в лошо, но факт е, че много дълго време, в много трудни години, тя беше и управляваше тази държава. Така че дали са исторически всички, както ти ги кичи с ордери за исторически? Аз имах преди точно това, което каза. В учебника по история ще има по едно изречение. Сергей Станишев, президент на ПЕС, веди класи период. Най-малкото това ще има. Не, малкото ще има и това, че е бил министър-председател, тройната коалиция се запомни, но това за хора, които занимават с политология. Казвам го така чисто фактологически, как ще бъде. Вече анализа кой какъв е бил, това е друга тема. Фактите ще ги разберем много по-късно, защото много неща с тебе самите не знаеме. Много неща и договорки, които е имало, включително между Сергей Станишев и Георги Първанов, също не знаеме. Ще се разбере след много време. Въпросът е, че какво оставиха и двамата, единия какво остави като държава, другия какво остави като партия, това те първо си има се тълкува. И ще има да се дават оценки, както трябваше да се дадат оценки, правилни оценки за Жан Виденовото време, за Тодор Живковото време, ако щете за Васил Коларовото време, но до сега не сме ги направили. Добре, аз много ти благодаря за този разговор и трябва по-често да гостуваш тук и нека да направя още една реклама накрая. Като не каза къде ще е откриването, да кажем, че във вторник на 16-ти всички, които биха искали, могат да те гледат в шоуто на моя приятел Слави Трифонов. Надявам се да поканата да остане до последно. Мисля, че да, след новините. Не в смисъл, за колко час? Не мога да кажа, сега ако няма някаква програмна необходимост, нещо се промени, но
За сега така е оговорката, евентуално за 16-ти. И там ще представиш своята книга, вероятно ще говорите и по други въпроси. Не, няма да говоря по никакви други въпроси. Дали Слави няма си искаш да те попита както аз? Смятам, че така оговорка, даже която имаме, че за политика не би трябвало да говорим, защото сме в предизборна кампания. Не е логично. BTV там е тежък вариант на СЕМ да ги следят. И аз самия предпочитам да не говоря за БСП. Нека на 6-ти да кажа това, което ми е в душицата. На 6-ти? На 6-ти ще на го направя. На 6-ти след ще си го кажеш. На 6-ти, защото ще разберем резултатите след 9 и на 10, но вече от 6-ти ще мога да говоря много. Разбрахте. Добре, много ти благодаря. И ти желая успех, стискам ти ръката, макар да не ни виждат. Разговаряхме с Нидал Алгафари за представянето в понеделник, 15 септември. Той не пожела да съобщи къде, за да не стане препълнена залата. Аз дали да кажа... Аз единствено, което се пресям, че наистина много ми се иска да може много хора да дойдат, но помещението не е чак толкова голямо там, където Добре, няма и аз да кажа, където той ще представи своята книга, която е част от многотомник със заглавие "Боже, защо Господ лъже?" Добре, благодаря ти още веднъж за този разговор. Избори 2014. Купуването и продаването на гласове е престъпление.